На 20 декември 1998 година, около 2:30 сутринта, във вила в столичния квартал Симеоново е застрелян и убит Иво Карамански пред 13 души. Убийството му шокира подземния свят и предизвиква множество спекулации относно мотивите и извършителите на престъплението. Карамански, известен като кръстника на българската мафия, оставя след себе си противоречиво наследство, свързано с организираната престъпност през 90-те години. Днес ще разгледаме кой е Иво Карамански, кой го уби и защо беше убит. Иво Карамански е роден на 29 ноември 1959 година в град София. Остава полусирак на 5 години, когато през 1964 година при автомобилна катастрофа умира майка му. Завършва средно спортно училище Чавдар в София, след което отбива военната си служба в спортната школа на Левски Спартак като състезател по кано-каяк. През 1981 година печели републиканския шампионат, по-късно става шампион и на Балканите. През 1984 година е изгонен от националния отбор поради слаба дисциплина. На 13 декември 1980 година е осъден от Сливенския военен съд на 10 месеца лишаване от свобода. Изтърпяването на наказанието е отложено с изпитателен срок от 3 години. Следващата му присъда е за вечно укривателство и е постановена от районен съд Васил Левски. София, на 16 ноември 1987 година. След намеса на Софийския градски съд от 6 април 1988 година. Присъдата е в размер на 10 месеца поправителен труд при 20 на 100 удръжка от трудовото възнаграждение. По време на второто дело Карамански е подсъдим и по дело номер 9126 от 1985 година на Софийския районен съд. Обвинението е за измама в сферата на личната собственост, осъществена от 2 или повече лица, през 1986 година. Срещу него има заведено дело за фалшифициране на банкноти. Кръстникът е обвиняем и по торонаречио чешко дело. Връзките си с мафията завръзва в Танон-Нарси, колумбийски период, през 1990 година. В Прага е проведена нарочна полицейска акция, в която са заловени 22 българи, участвали в организиран трафик за откраднати автомобили. Лидерът им е Иво Карамански през 1992 година. Карамански е върнат в България заедно с още 22 души заради кражбите на коли в Чехословакия. Той е екстрадиран заедно с 7 тома материали по случая. Българският съд обаче преценява, че няма опасност той да се укрие или да извърши ново престъпление и го освобождава с мярка за неотклонение парична гаранция 2000 лева. По това дело така и не се стига до присъда. На 7 февруари 1994 година Димитър Луджев казва пред медиите, че натиск върху случая Карамански е оказал тогавашният вътрешен министър Йордан Соколов. Прокурорката Малена Филипова не внася обвинителния акт в съда. През август 1994 година Карамански проговаря от затвора. В интервю за Столичен вестник обвинява правителството на Любен Беров в петролни далавери. Междувременно решава да се кандидатира за депутат за изборите за 37-то Народно събрание. Регистрацията му е анулирана поради нередовност на част от егентата в подписката за подкрепата му. Напуска затвора на 17 май 1995 година. Платил е общо 850 хиляди лево. Гаранции, след като лежи повече от година в затвора по обвинение за грабеж в казиното на Васил Урумов, Чико, бедни и богати. На 22 септември 1995 година влиза в ареста по обвинение в изнудване. Освободен срещу 100 хиляди лево. През 1996 година регистрира профсъюз «Справедливост». С него той се обявява в защита на безработните, тютюнопроизводителите, рибовъдите и частните превозвачи.
Има амбиции да вземе под аренда столичното сметище и Софийския цирк. На 10 май 1996 година фирмата му Bullfish 96 сключва договор с Язовири и каскади за използване на водите на язовир Кърджали за развъждане и улов на риба. 60% от акваторията на езерото става собственост на Карамански. Твърди се, че това е станало под натиска на вицепремиера и земеделски министър в екипа на Жан Виденов, Светослав Шиваров. Убийството на Иво Карамански е извършено на 20 декември 1998 година около 1 часа и 30 минути в къща в столичния квартал Симеоново. Важарски, след като излиза на двора, се отправя към паркирания автомобил, където взема пистолет Валтер от жабката на колата. Той излиза обратно към къщата, където Иво Карамански разговаря с рожденика. Важарски се приближава, казва на рожденика да се отдръпне и без да се колебае, изстрелва 2 куршума в главата на Карамански. След това Важарски излиза отново и се отправя към автомобилите, в които седят Драгомир Драгнев, Георги Чочов Лестъра и Марин Маринов. Те не са чули изстрелите, но когато Важарски чука на прозореца, те го отварят. Тогава той протяга ръката си през прозореца и започва да стреля в тях. Драгнев умира на място, Маринов е ранен с 3 куршума, а Чочов с 2. След като стрелбата приключва, Важарски бързо напуска мястото. Празнуващите вече са повикали полиция, а Важарски е задържан няколко часа по-късно. Той първоначално твърди, че не помни нищо от случилото се, но по-късно започва да разказва различни версии, включително, че е бил заплашван и пребит от Карамански. Въпреки че мотивите остават неясни, действията му очевидно са били продиктувани от силно натрупано напрежение и лични конфликти. Причините за убийството на Иво Карамански остават частично неясни, но основната версия сочи към личен конфликт между Важарски и Карамански. Важарски и неговите спътници по това време са били част от тесен кръг около кръстника, а напрежението между тях било видимо още преди трагичната нощ. Според Маринов, по-късно сбиването между Важарски и Георги Чочов Лестъра в къщата на кръстника не е било истински бой, а по-скоро обикновен скандал между приятели, свързан с лични обиди и стари конфликти. Важарски твърди, че е бил заплашван от Карамански със същото оръжие, с което по-късно той застрелял кръстника. Първоначално той казва, че не помни нищо от случилото се, но по-късно заявява, че е бил пребит от Иво и неговите хора, което изглежда е добавило още напрежение и гняв. Може би под влияние на тези емоции, Важарски е взел решение да извърши убийството, като първоначалният сблъсък е прераснал в трагичен финал.